Има една чудесна мисъл в Божието Слово в Евангелието от Лука, глава 2, стихове 34 и 35. Лука, 2 глава, стихове 34 и 35. Божието Слово казва: И Симеон ги благослови и каза на майка му Мария: Ето, това детенце е поставено за падане и ставане на мнозина в Израел и за белег, против който ще се говори. И на тебе самата меч ще прониже душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Моля ви да се изправите и да се помолим. Скъпи Татко Небесен, благодарим Ти за възможността да се съберем на това място, за да изучаваме Твоето Слово. Благодарим Ти за ангелите, които ни придружават. Благодарим Ти за присъствието на Святия Твой Дух. Господи, днес желаем да слушаме думи на вечен живот посредством ръководството на Святия Дух. Нека не слушаме думи на човек, но да приемем Словото на Яхова, Слово, което живее и пребъдва до века. Направи ни способни, о Боже, не само които сме тук на това място, но и онези, които ни следват в различни части на света посредством радио, телевизия и интернет. Те също да приемат Твоето Слово и да преживеят една среща с Исус. И те също да достигнат до спасение и вечен живот. Това е нашият копнеж и молитва. Всичко помолихме в името на Исус. Амин. През тази седмица ще работим с заглавието Вечна жертва. Добре е да изясним някои неща. Ако Господ желае, ще изградим едно духовно жилище и това жилище ще е от керамика. В едно жилище от керамика е необходимо да положим частите. Но не можете да кажете, че сте видели цялото жилище, ако сте видели само една-две части от него. Изчакайте до края на седмицата, за да можете да кажете, че сте видели цялото жилище. Има детайли, които трябва да имаме в предвид. Има неща, които е наложително да изясним и трябва да го сторим боси пред светлината на Библията. Възможно най-внимателно, защото да говорим за вечна жертва, това е нещо сериозно, деликатно и свято. Ще навлезем в един много свят терен. Ще говорим за жертвата на Божия Син. Ще говорим за плана на Бога и докъде достигна Бог в желанието си да ни спаси. Ще видим докъде достигна Божията любов, а също така и как Исус без страх измина пътя до кръста с твърдото решение ти и аз да наследим спасение и вечен живот. Но е необходимо да разгледаме детайлите. Номер 1. Коя е отговорността на Бог? Коя е на Исус? Коя е отговорността на Пилат? Коя е на Каяфа? Коя е отговорността на Юда? Коя е на юдеите? Коя е на езичниците и коя е моята и твоята отговорност във функцията на вечната жертва? Добре е да знаем, че жертвата на Исус не бе само в полза на земята, но и на целия универс. На кръста се откри ясно характера на Сатана. На кръста Исус победи, за да даде на теб и мен спасение и вечен живот. Бог от незапомнени векове бе взел решение още от преди създанието на света да ни осигури спасение и вечен живот. Затова днес е необходимо да говорим върху една тема с заглавие «Преследвани до смърт». Какво е заглавието? От момента, в който Исус дойде на земята, бе преследван до смърт. От рождението си. От когато Христос дойде в нашия свят, винаги имаше издадена смъртна присъда срещу Него. Не само чрез омразата на Сатана, но и чрез омразата на човешките същества, опитващи се да отнемат живота на детето от момента, в който стъпи на земята. И това ще разгледаме в даден момент. Но нека първо приготвим масата и тя трябва да се приготви така. Битие 1 глава 31 стих ни казва: И Бог видя всичко, което сътвори, и ето беше твърде добро.
Но Библията ни обяснява, че от тогава всичко се е покварило твърде много. Когато Адам и Ева решават да следват Сатана вместо да вярват в Словото на Бога, тогава грехът навлезе в света и Библията обяснява, че заедно с греха навлезе и смъртта. От тогава започва нещастието в този свят. Слава на Бога, че когато Бог видя положението не се оттегли от земята, но идва на земята да представи чудесния спасителен план. Битие 3.15. Да чуем Божиите думи. Битие 3 глава, стих 15. Казва Бог: ще поставя и вражда между теб и жената, и между твоето потомство и нейното потомство. И какво каза сега? То ще ти нарани главата, а ти ще му нараниш петата. Съгреши? Да. Тогава ще задействаме един план за спасение, който изготвих, за да те освободя отново. Падна? Да. Имам един план, за да те вдигна. Планът е твърде скъп. Ще ми струва не само едно усилие. Ще ми струва всичко, което имам. Ще ми струва животът на собствения ми син. Ще дам всичко, за да те спася. Да бъде благословено Божието име. Докъде ни обича Бог, трябва да погледнем към кръста. Докъде те възлюби Бог, трябва да съзерцаваш кръста. От падането на човека в грях започва в него да се развива нещо странно и особено. Едно естествено отхвърляне на Бог и Словото му. Има едно отхвърляне на Бог в плътта и на неговите святи принципи. Едно ужасно отхвърляне на Бог и вестите му, на Бог и неговите принципи. Затова апостол Павел казва: защото като познаха Бога, не го прославиха като Бог. Решиха да отхвърлят Бог. Римляно 1 глава от 18 стих и нататък. И това игнориране на Бог стигна толкова далеч, че решиха да се покланят номер 1 на самите себе си, номер 2 на птиците, номер 3 на четвероногите и предпочетоха да се покланят на влечугите вместо на Бог. И това доведе до болезнени последици. Римляном 1 глава от 28 стих и нататък. Да видим тогава какво се случи. Римляном 1 глава от 28 стих и нататък. Вижте какво стана и ние сме точно част от това. Но слава на Бога, че Господ Исус разреши проблема с тази ситуация. Римляном 1 глава от 28 стих и нататък. Стих 28 казва: и понеже отказаха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат това, което не е прилично, изпълнени с всякакъв вид неправда, нечестие, алчност, омраза, пълни с завист, убийство, свада, измама и злоба, клюкари, клеветници, богомразци, нахални, горделиви, самохвалци, изобретатели на злини, непокорни на родителите си, безразсъдни, вероломни, без семейна обич, немилостиви, които, при все, че знаят Божията справедлива присъда, че тези, които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, но и одобряват онези, които ги вършат. Какво се случи с човечеството? Отдели се от Бог. Какво стана с човека? Отхвърли Бог. Какво стана с човека? Поквари се напълно. И пред това ново преживяване, пред тази трагедия, каква бе реакцията на Бог? Реакцията му бе да излезе и потърси сина си, който се бе изгубил. Не само потърси проблема, но потърси и как да плати откупа на този проблем. Представете си любовта на една майка към новороденото си дете. Представете си любовта на един баща към новороденото си бебе и сега забележете докъде стигна Бог, за да достигне до мен и до теб. Когато четем в Библията преживяванията и живота на Исус, забелязваме, че е преследван до смърт от момента, в който стъпи на земята. Нека бързичко да отворим Библиите си и да изследваме това преживяване. Матей 2 глава, от 13 стих и нататък. Ще четем много от Библията. Вижте какво казва Матей 2 глава, 13 стих.
Ражда се дете, 1 и 2 стих, и от изток идват да му се поклонят, но в стих 13 ни се казва: а след като си отидоха, ето ангел от Господа се яви на сън на Йосиф и казва: стани, вземи детето и майка му и бягай в Египет и остани там, докато ти кажа, защото Ирод ще потърси детето. За какво? За да го погуби. И така, той стана, взе детето и майка му през нощта и отиде в Египет, където остана до смъртта на Ирод, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: от Египет извиках сина си. Едно дете току-що се бе родило и ангелът казва: бягай, защото Ирод иска да го убие. Откакто Христос стъпи на земята, има един черен облак, който се спуска над него с цел да го погуби. Вижте какво пише в Лука 2 глава 34 и 35 стихове, които прочетахме преди малко. Възрастният Симеон казва на Мария: и на самата теб меч ще пронижи душата. Този същия Симеон казва на Мария: проблема с това момченце е сериозен. Страданията, които то ще преживее, са непоносими. Онова, което ще се случи на това дете, си нямаше на представа. Пристигането на Христос на земята е предизвикателство за всички сили на злото. И Сатана с демоните се решава да търси форма, за да унищожи Господ Исус. В Йоан 2 глава 19 стих Исус казва: разрушете този храм и след 3 дни ще го въздигна отново. Той не говореше за храма в Йерусалим, а за собственото си тяло. Христос бе напълно наясно какво ще преживее на тази земя. Бе напълно сигурен докъде ще го доведе това предизвикателство, решението му да осигури спасение на човешките чада. Нито за един момент не остана неосведомен за болките и страданията, което това щеше да му причини, и въпреки това не направи нито крачка назад. Остана твърд, за да осигури спасение за теб и за мен. Библията продължава да докладва за ужасния начин, по който Христос бе третиран. Лука 4 глава от 18 до 21 стих Господ Исус прочита едно пророчество от книгата на пророк Исаия и обяснява по невероятен начин своето намерение за идването си на земята. Да прочетем текстовете и ще видим как се опитват още веднъж да го убият. Спомнете си, че това е само една мозайка, една плочка от жилището, което трябва да видим. Лука 4 глава от 18 до 21 стих. Исус се изправя и започва да чете в синагогата. Стих 18. Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. Пратил ме е да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите. И казва сега: да пусна на свобода угнетените. И допълва: да проглася благоприятната Господна година. Когато Христос проповядва тази фраза, има в предвид юбилея. Дойдох да чествуват един юбилей. Онези, които бяха на събранието в синагогата, мислят, че той проповядва за един юбилей от древността. 50 години и след 50 години можеше да се завърне всеки и да придобие отново земята си. 50 години се извършваше селско-стопанска работа и след това земята отново се връщаше на семействата. Хората чули това, бяха недоволни от това решение, така че се притесниха от Господ Исус. Те нямаха духовно разбиране на думите му, а физическо и материално. В Йоан 6 глава 63 стих Господ Исус ни казва как трябва да разбираме думите му. Това е много важно, скъпи. Духът е на който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, са дух и какво? Живот. Аз не дойдох да ви покровителствам с земя, скъпи. Аз дойдох да ви донеса спасение и вечен живот. Дойдох да платя цената за греха. Дойдох да променя живота си заради вашата смърт, за да имате моят живот, а аз да приема вашата смърт. Дойдох да заема вашето място, което вие трябваше да заемете. Дойдох да дам всичко, което имам, за да спечеля всички вас. Дойдох, за да умра на кръст, да осигуря спасение и ще възкръсна, за да имате спасение и вечен живот. Вечна жертва. От преди създанието на света Исус знаеше през какво ще премине. Включително знаем, че когато бе в Гецимания, имаше пълно право да отхвърли мисията, но остана верен. И тази фраза
Боже мой, която извика от кръста, защо си ме оставил, това е най-страшното, което трябва да изучаваме. Но в Гетсимания Исус извика 3 пъти: Отче, ако е възможно, отмени ме с тази чаша, обаче не моята воля, а Твоята да бъде. Остана верен, поглеждайки напред в бъдещето, виждайки тази конференция. Остана верен, съзерцавайки теб и мислейки: ако не го направя, тази душа ще се изгуби. Един ден. И ще бъде много скоро, когато Исус се завърне. Възможностите ще бъдат изчерпани. Но хиляди и хиляди от цял свят ще достигнат до спасение и вечен живот и ще пеят хвала през вечността в Царството небесно. Изпълвам се с радост, когато чета в книгата Живота на Исус, че Исус Христос погледна към бъдещето и видя всички, които щяха да бъдат изкупени чрез Неговата жертва. Тогава се укрепи и реши да премине по пътеката на болката и страданието. Винаги се питам как ще премине тази седмица, защото има известни изрази в тази серия от проповеди, които умът ми не може да си обясни как е възможно Бог да обича толкова много една личност, която е толкова лоша и грешна като мен. Как е възможно? И това ме изумява. Как Господ Исус премина тази пътека от болка и страдание и остана верен до постигане на целта, заради която бе дошъл на тази земя. Когато Исус свърши да проповядва в синагогата, вижте какво се случи. Лука 4 глава, 28 и 29 стихове. Тук представя пророчеството на пророк Исаия, представя защо идва и целта на своята мисия. Въпреки това, тези хора се приготвиха за нещо друго. Лука 4 глава, 28 и 29 стих. Като чуха това, всички, които бяха в синагогата, се изпълниха с какво? С гняв. И като станаха, изкараха го вън от града и го заведоха при пропастта на хълма, на който градът им беше съграден. За какво? За да го хвърлят долу. Това е невероятно. Това е невероятно. Идва Бог лично. Стана човек. Представя истината и Словото. Представя спасителния план. Казва на хората: идвам да ви представя духовния юбилей. Един юбилей за прощение, за успех, за постижение. Един юбилей, който ви примирява с Бога и който ще ви върне в дома на Отца, и те искат да го убият. Но тук не приключват нещата. Усилието да убият Исус продължава. Йоан 11 глава, 49 стих. Спомнете си, че само приготвяме масата. Тази седмица ще бъде твърде гореща и трябва да я преминем с изключително внимание, с много респект, но чрез доказателствата от Библията. Йоан 11 глава, 49 стих и нататък. Регистрирайте тези текстове в някоя част на Библиите си. Напишете ги на лист, прегледайте ги вкъщи. Това е самата основа, самата структура на всичко, което Бог направи, което прави и което ще направи, за да може ти и аз да достигнем до спасение и вечен живот. Йоан 11 глава, 49 стих. А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тази година, им каза: вие нищо не знаете, нито вземате в предвид, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото да загине целият народ. Това не каза от себе си, но като беше първосвещеник през онази година, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и за да събере в едно разпръснатите Божии чада. Така че от онзи ден те се съвещаваха какво? Да го убият.
Защо се съвещаваха за това? В глава 11 се говори за възкресението на Лазар. 4 дни след смъртта му Исус го възкресява. Тогава Каяфа и неговия екип се притесниха и ядосаха. Не. Сега целият народ ще тръгне след него, трябва да го убием. Какъв ужас! Глава 12, стих 10. Вижте докъде достигна омразата. Стиха ни казва: а главните свещеници се наговориха. Какво? Да убият също и Лазар. Тези хора бяха ли демонизирани? Да или не? Бяха ли зли или не бяха? Не само искаха да убият Исус, но сега искаха да убият и Лазар. Какво точно се беше случило с тези хора? Нека накратко разгледаме какво им се случи. Йоан, 1 глава, 10 стих казва: той бе в света и светът чрез него стана, но светът го не позна. Защо светът, който той създаде, не го позна? Римлянам 1 глава. Защото не искаха да му отдадат слава, не пожелаха да го прославят. Израза отдадоха слава означава не искаха да отразяват образа на Бога, не пожелаха да представят светостта на Бога, не желаеха да отразяват характера на Бога. Когато една личност зависи от Бог, когато познава Бог, която има интимна връзка с Него, тогава живота на тази личност отразява Божията святост. Да или не? Предпотопните хора казаха: не искаме да отразяваме славата на Бог. Не искаме да отразяваме Бог. Отрекоха се от Него. Отхвърлиха, че е създал света. Номер 1. И номер 2. Йоан 1,17. При своите си дойде, но своето му не го приеха. Дойде при неутро, при творението си, но то не го прие. Какво планираше неговият народ в този исторически момент, който изучаваме? Да го убият. Много очевидно да го убият. Знаеше ли Исус, че планират да го убият? Знаеше. Отстъпили назад и върнали се на небето? Не. Продължи напред. От любов към кого? От любов към кого? Не. От любов към вас. Вие сте толкова специални за Исус, че нито болката, нито смъртта, нито страданието, нищо не можеше да го накара да отстъпи назад. Въпросът е: колко специален е Исус за теб? Апостолът казва: ние го обичаме, защото Той първо възлюби нас и любовта трябва да се плати с какво? С любов. Обича ли те Бог? Обича или не те обича? Погледни към кръста. Нито една крачка назад. Нито една крачка назад. Когато изучаваме думата жертва, ще забележим, че Христос отдаде живота си доброволно. Но това ще разгледаме в следващите теми, а днес трябва ясно да разберем, че Христос отъпка един път, печално обгърнат от смъртта. Едно преследване до смърт. Не се спряха, докато не отнемха живота му. Библията ни казва също в Йоан 13 глава 27 стих. Вижте какъв ужас. Йоан 13 глава 27 стих казва: и тогава, след залъка, Сатана влезе в него. Тогава Исус му каза: каквото вършиш, върши го по-скоро. Знаеше ли Исус, че Юда ще го предаде? Знаеше ли, че Юда беше воден вече от други интереси? Приели го, изпробвали, опитали всичко Господ, за да преобрази, да промени Юда? Да или не? Търпяли го 3 години и половина, потърсили всички начини, за да го спаси, но Юда поддържаше своето решение и отиде да го предаде. Исус знаеше, че последиците от това ще доведат до неговото жертване и смърт. И вие ще ми кажете: добре, но пасторе, и семейството на Исус? Имам лоши новини. Братята на Исус също не го приеха. И нещо повече. Направиха му едно предложение, да го умъртвят възможно по-скоро. Това е тежко, много тежко. Йоан 7 глава от 1 до 7 стих. Вижте каква трагедия. Онези, които живяха с Него, които израснаха с Него. След това Исус ходеше из Галилея. Той не искаше да ходи из Юдея, понеже юдеите искаха какво? Да го убият. Ако отиде в Юдея, какво щяха да му сторят? Да го убият. Сега вижте какво казват братята на Исус. А наближаваше юдейският празник Шатроразпъване, затова неговите братя му казаха: замини от тук и иди в Юдея,
така че и твоите ученици да видят делата, които вършиш. Защото никой, който сам иска да бъде известен, не върши нищо скришно. Щом вършиш тези дела, изяви себе си на света, защото дори и братята му не вярваха в него. А Исус им каза: моето време още не е дошло, а вашето винаги е готово. Ще забележим по-нататък, че когато Христос казва времето ми още не е дошло, има в предвид часа на неговата жертва, часът на смъртта му. Стих 7 казва: вас светът не може да мрази, а мене мрази, защото аз свидетелствам за него, че делата му са нечестиви. А ако братята на Исус му казват: отиди в Юдея, какво всъщност му казват? Отиди, за да те убият. Как може да бъдат толкова лоши, като израснаха с него, в неговата къща, израснаха до Исус, ядяха, спяха и живяха в една и съща къща и го отхвърлиха? Ако братята на Исус го отхвърлиха, какво ще си помислите за хората, които живеят 2000 години по-късно, откакто Исус се възнесе? Затова, когато една личност се въздържа да се предаде на Бог, не се притеснявам, не се обесърчавам, а започвам да се моля за тази личност. Ако тези, които живяха с него, го отхвърлиха, какво става за хората, живеещи днес? Скъпи, хората щяха да приемат Христос много по-бързо, ако в твоя и моят живот видят промяната и преобразяването, което Святият Дух може да извърши. Ако ти и аз сме покаяни и новородени, тогава става много по-лесно да се предадат на Бога. Липсата на нашето свидетелство прави трудно предаването им в ръцете на Исус. Говорим много, но животът ни не говори. Няма тясна връзка между това, което говорим и онова, което сме. Така ли е или не? Да или не? Аз няма да ви милвам, но ще съм суров с вас тази седмица. Исус страда и понесе всичко, но, моля ви, нека позволим на Святия Дух да ни промени и ще видим как Бог променя хората, които обичаме. Не са думите, които променят хората, а е силата на Святия Дух. Евангелието не трябва да се проповядва с думи, а с сила. И тази сила е Святия Дух. Исус беше изпълнен с тази сила и за това не се страхуваше нито от жертвата, нито от подигравките, нито от примките, от нищо. Устоя твърдо, за да предаде живота си и ни осигури спасение и вечен живот. Не си мислете, че животът на християните е лесен. Нуждае ли се небето от нашето решение да бъдем изпълнени със Святия Дух, променени и преобразени, за да може нашето свидетелство да вдъхнови други и те да могат да познаят в нас Господ Исус, да или не? Колко от вас вярват, че е необходимо това свидетелство? Да бъде благословено Божието име. Виждам, че се разбираме. Словото Божие ни казва също, че апостол Петър осъди и посочи лидерите на своето време за онова, което направиха на Господ Исус. Вижте какво казва Петър. Вие го убихте. И Петър застана дързостно. Деяния на апостолите, 2 глава, 23 и 24 стих. Най-накрая постигнаха желанието си, изпълниха целта си и заведоха Исус на смърт. Него, казва Петър, предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпънахте и убихте чрез ръката на беззаконници, когото Бог възкреси, като го освободи от страданията на смъртта, понеже не беше възможно той да бъде държан от нея. Въпреки че вие го убихте, Бог го въздигна. А ако и да бе умрял на кръста, Бог го въздигна от гроба. Благословен да е Бог. Знаеше ли всичко това Исус? Знаеше ли какво ще се случи с него? Остана ли верен? Тогава въпросът ми е: не ви ли се струва, че любовта трябва да произведе любов? Да или не? Заслужава ли Исус нашата любов? Заслужава ли нашият живот? Исус печели ли живота ни с жертвата си? Плати ли с кръвта си нашите грехове? Да или не? Колко от вас са родители, имат деца? Може ли да се изправите? Искам да благодаря на отговорника на младежкия отдел на тази конференция за неговата любезност, за това, че осигури място за тази кампания. И се изпълвам с радост, като гледам как този пастор работи с и за младежите.
Чувствам се много радостен и предполагам, че е сред нас, нали? Ако дойде тук при мен, ще е чест за мен. Така че, пасторе, елате отпред при мен. Пастор Арочо. Името му е много интересно. Пастор Арочо. Пастор Арочо. Елате, пасторе. Бих желал хората да ви познаят. Този Божий мъж посветил живота си на Бога, за да служи на младежите. Всички, които се изправихте, вероятно имате деца. Не знам на каква възраст са, но тази вечер бих желал да се помоля по-специално за две групи. Тази първа вечер трябва да работим с Бог, за да може Духът му да спаси семействата ни и по-специално младежите ни. Онези, които са в Неговите ръце, да ги запази верни, а онези, които са се отдалечили, да ги доведе отново, а онези, които никога не са били при Бога, нека Святия Дух да ги достигне. Бих желал да се помоля за родителите, чието деца не са се предали на Бог. Или имат деца, които са били веднъж и са се отдалечили. Ако вие сте един от тези родители, елате тук отпред. Заповядайте, сторете го бързичко. Ако вие сте родител, чието дете се е отдалечило от Бога, елате отпред. Или пък имате деца, които не са при Бог. Слава на Бога! Тази седмица ще бъде чудесна. Ще бъде седмица за молитва. Една седмица за призив към Господа да работи мощно в живота на децата ни. Вестта на Йоан Кръстител беше да обърне сърцата на бащите към чедата и непокорните към мъдростта на праведните. Жертвата на Исус на Голгота е за да достигнат до спасение както бащите, така и децата. Цялата фамилия. Исус умря за всяко семейство на земята. Бог е заинтересован не само да спаси личности. Той иска да спаси фамилии. Твоето семейство, също като семейството на Ной, трябва да стои пред Него в онзи славен ден, когато Той се яви. Да бъде благословено Божието име. Между вас има ли някой младеж или девойка, които в миналото са ходили с Бог и днес искат да подновят завета си с Него, да се върнат отново в ръцете на Бога? Има ли някой младеж в тази ситуация, които в миналото са ходили, но са се отделили и сега желая да се върне отново при Бог? От другата страна има стълба. Качете се, моля. Има ли друг младеж, който иска да даде втора възможност на Исус? Цялата тази седмица ще работим с всички, но мисля, че тази седмица специално трябва да работим с кого? С нашите младежи. Има ли някой друг младеж, който иска тази вечер да каже: Господи, нека подновим ходенето си. Аз знам, че си за известно време се отделих от Теб, но днес решавам отново да се върна в Твоя път. Има ли някой младеж или девойка в това състояние? Тази седмица още от самото начало ще е гореща. Необходимо е да положим себе си в Божиите ръце. Има ли баща или майка между нас, които са се отделили от Бога и по този начин са се отдалечили децата си от Него и от Неговия път? Има ли такъв родител в това положение, който желае да поднови отново връзката си с Бога? Или всички сте верни родители? Благословен да е Бог. Колко от присъстващите са на по-малко от 30 години? Може ли да се изправите, моля? Които имат по-малко от 30 години. Много добре. Бих искал да се помоля с тези младежи, които са под 30 години. Моля, онзи, който желае, нека дойде отпред при мен. Качете се горе. Искам да се помоля с вас. Качете се горе при нас. Заповядайте. Направете го бързичко. Пасторе, но какво точно искаш от нас? Скъпи, когато предадох сърцето си на Бог, бях 19 годишен. Сега съм на 52. Виждал съм толкова много младежи да се предават в Божиите ръце. Виждал съм толкова чудеса и вярвам, че Бог все още има силата да извършва промяна. Не одобрявам емоциите или психологичните
начини, за да се доведат души при Бог. Харесва ми трезвеният, директният начин. Христос знаеше за жертвата си, знаеше за смъртта си. Беше заплашван през цялото време и не отстъпи нито крачка назад. И ако ти вярваш, че това си струваше за твоя живот, тогава мини напред и ела тук. И нека цял свят те види. Няма значение какъв си бил, нито какво си правил. Онова, което ме интересува е сега да заявиш публично: аз вярвам в жертвата на Христос и ще му дам възможност да докосне и промени живота ми. Мини напред. И вие, родители, молете се за детето си, независимо дали е тук или не. През тази седмица се нуждаем от Святия Дух да докосне родителите и промени децата. През тази седмица се нуждаем да прослави Бог името си всред семействата. През тази седмица нека да промени Бог не само вашите сърца, но и на онези, които не следват. Тази вечер пасторът ще се помоли за родителите, аз за младежите. Твърдо вярвам, че Бог е всемогъщ и е способен да направи за тези младежи чудеса. Пасторе, помоли се за родителите, аз за младежите. Всемогъщи Боже, благодарим за това, че чувстваме Твоето присъствие на това място. О Боже, колко е добро да знаем, че Святия Дух е тук с нас. По специален начин искам да положа в Твоите любящи ръце всеки един от тези родители. Те се нуждаят от Теб, така както и всички ние. О Господи, извърши чудото на любовта в живота им. Молим Те, Боже, не отнемай Святия Дух от тях. Помогни на всеки от тях в борбите им, в изпитанията им. И покажи им, чрез лична опитност с тях, колко много ги обичаш. О Боже, като Твой служител, искам в този час да Те помоля да не ни оставяш сами и да увеличаваш вярата ни всеки ден в Теб. Всичко Те помолих в Твоето превъзвишено име. В името на Исус. Амин. Скъпи Татко Небесен, благодаря за възможността да се съберем на това място, за да изучаваме Твоето Слово. Благодарим Ти, че ни даде Исус Христос. Благодарим Ти за смъртта Му на кръста. Благодарим Ти и за чудесното възкресение в третия ден. Благодарим Ти за службата на ангелите. Благодарим Ти за работата на Святия Дух. В този час, Боже, като служители на Евангелието Ти, Те молим по специален начин Твоето присъствие да бъде с всеки един от тези младежи. И не само с нас, които сме тук, но и с онези, които слушат и следват програмата в различни части на света. И те също да вземат твърдо решение да вървят с Теб хванати за ръката Ти. Да знаят, че Ти ги обичаш. И че ако и да са се отделили от Теб, Ти с търпение ги очакваш да се завърнат, за да ги прегърнеш и целуниш. Да знаят, че кръвта на Исус ни очиства от всеки грях. Да знаят, че Христос дойде, за да освободи пленниците. Да знаят, че Христос дойде, за да прогласи благоприятната Господня година. Святи Боже, тази седмица молим Твоя Свят Дух да ни донесе думи на вечен живот. Та младежи и възрастни да могат да открият в Исус Спасителят, Изкупителят, Приятелят, Господи, да могат в Исус да намерят отговор на своите притеснения. В святото име на Исус Христос. Амин, Господи. Амин.